град Кърджали. Цялата банда. Днеска. По скални ниши. Сборен пункт. Град Кърджали, дом на културата. Бала майка, едно време са го поддържали тук османите. Е, зато и че защо си мислиш, че само османите? Може и Византия да го и правила, бе? Господ ли? Да. Античният е вървял горе по билото. Да, не може водата да го подяжда. Добре, не късната антично срано в средновековието. Тук ще е някъде. Паркирай. Значи продължаваме в Гасталака, това е на югозапад, под Венеца. Първите бяха от тази страна, под Венеца, и продължаваме под тях. Има още. Сега ще ги покажа и тях. Колегите ги снимат. Цялата група скалолази. Броди по стръмния участък. Да. Ето ги едните. Ето хуй снимки, нали? Отново под скаличката. И тя малко като корона е така извита. Да, точно. Нали? И виж, горе виж една кателета като лъв с камбуцуна, виждаш? Да, да, нали? Да, да. А, Венци? Венци, Венци, тука виж.
За нея ли ми приказваш преди малко? Да, виж как има една черта е така. Да. Преграждат целия хор. Е, според мен там е... Преграда има. Да, отбранителна линия. Сега каква и не мога да ти кажа. Преградата. Крепост. Ей ги налепените камъни. Милко, де ти приказах, за кърци има и такива подобни. Нишите. Милко и ниши. Те ли беше? Милко и ниши. Но са заличени. Баир се вижда перфектно, нали, с хубав апарат. А това е откривателът на нишите. Милко! Ето го Милко с шапката, той ги открие. Той си признава. Първите двама, които са ги намерили. Доктора. Да. Другите с капелата. Е, там върви надолу. И това са нищи. Да, там има бяло. Гуано. Така, кифете са. А, да е. Взаимно се снимаме. Ето, това е другата част от групата. Се наслаждават нищите. Къде е от траките? Това е много, много старо. Това е много старо. Това е много старо, това е, няма нищо общо с траките. Предишното. Да. Предишната траките цих. Те може да са ги наследили и да са продължили машинално да ги правят. Да, защото са видели, да, другите, да, какво, да, правят. Да, да. И са продължили. Те за това, тези ниши на траките са малко по-нископосани. Вече след като са продължили да ги правят. Не са финно изработени, да, като са, предишните. Аз им викам съвършените ниши на първите. Да. Съвършени. Предна цивилизация. Да. И от тези съвършените спадат и великанските ниши, ако си ги виждал. Великанските може да седнеш в тях. Аз съм виждал такова, ама на картинки не съм попадал на място, на живо. Сега този Костадин Кьосев откри ниши на глухите камъни. Те вече ще се окажат, че са над 500 нишите на глухите камъни, в които може да седнеш. Две от нишите са великански там. Не са традиционните ниши. Аз съм обещал на Костадин да отида някой ден. Той, да, и той каза... Голяма работа. Той ми обеща да ме разведе. Кьосеф е великолепен човек. Да, срещах се преди месец някъде с него на Черепово. А, така. Точно. Това са обещаните ниши. Милко и ниши. Е откривателя. Ай, тук има едно камъче, което стърчи от скалата.
от другата страна има. Приброиха ги 6 на тази скала. Нови ниши не публикувани все още. Тук като улеи, вертикални, зад това храще, дръвче, има още 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Толкова се вижда, другите са обезличени от атмосферните условия. Да. Ну, возможно. Док, ты отюдаха надолу някъде. На крепостта сигурно. Не знам дали са отишли на крепостта, защото ги гледам. Това е много трудно. Няма смисъл. Но ние крепости, ние скали зад крепостта, също са интересни. Ей, там нататък. Тези също и тук, които са. По този рит нагоре са върли, ей, точно над Дженевето излизаш. Кое? Имаш заклещен камък? Селище някакво и крепост е имало и тогава видях, че на съседния масив, където е Каракуш, има също миш. Така че следващо отидем да погледнем и там какво е що. Та да може да намерим гайдашевите миши вече. Там вече. Само аз не останах. Ми намери се миша и си я запечатли. Виж, тя си намери днес. Там да ли ти нищо, са на другия път на белка. А моля ги разделим по бройки, леви и десни. Може да съм жилица на елката. Забрави се. Тя е снимана. Той видя само и тук има ли тук. Ако не. Ама и тя намери. Те са си нейни. Моите са край. Тя си ги заплюла. Нюко, точно аз калака да ми викаш да снимам клипа. Тя идва отдолу през храсталаците и вика, е тук има ниши, викам, аз тях снимам. Си да, за не, отдолу. А те? Аз си отдолу на пътната скала. Защото те не се виждаха по-пълно. Аз минавам отдолу, защото абсолютно всички парчета са отчупени. Обаче там трите от тази страна, от другата страна тък ми се там. Знаеш коя е гимнастиката? Деци ги, те не са твои, те са на него, обаче тя като падала с кога са на какво е. Ние ги снимахме от другата... Той като ги снимат и били горе. Чак. Оттам всичко се вижда като на длан. На зум ги снимахме на 50, той на 80 приближение. Е, тя къде викаше това човек, ле? Да. А то става? Да. Изглеждаше като човек. Абе, следно се седнал, някой ще гледа пейзажа. Аз така. Ако никой бек зумна, ще ме каже, че е човек. Но то може и стратегически да е такова, нали, че са едно страш някой там. Да. Той тук има скали тук и има такива чудеса, толкова че... много масиви има, че не се ли добавеш някъде на пуска, може да пропусиш много неща. Да. Трябва да се ходи на ред. Айде, добре, много ни беше приятно. Благодаря. Всичко хубаво. И здрави до нови срещи. Thank you.